С две премиери Разградският драматичен театър ще отбележи своята 70 годишнина. Това са постановките «Мрак и нестенари», съобщи директорът Тодор Мадолев. Освен това е подготвена и изложба от факсимилета за историята на културната институция. Изложба с снимки, които не са се появявали до този момент. Бях много приятно изненадан и се надявам, че и колектива на театъра също ще бъде приятно изненадан. Това са снимки, които аз още не съм виждал, само разбрах, че са много интересни и че са част на колекция, която ще ни бъде поставена като постоянна тук. До края на октомври предстои Разградската филхармония професор Димитър Ненов да отбележи 70 годишната си. Тя е част от театрално-музикалния център заедно с сцена на Зъм Хикмет. Тук ние вървиме към това обединение, като сливаме в момента актьорския състав с танцорите от Назъм Хикмет. Получава се една много интересна сплав, получава се много интересна визия. Ние ще търсиме съвместни спектакли, съвместни, т.е. тази симбиоза, която ние искаме да постигнем, е свързана с такива концерт-спектакли, които да бъдат, да има и театър в тях, не само музика. Разбира се, класическата музика ще бъде на пиедестал, но ние ще направим специални концерти. За честването на 70 годишнината на Разградския театър са поканени много гости, като се очаква посещение на заместник министъра на културата Румен Димитров.